ASESWOW. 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 The ASESWOW is It's really very insightful. It really raising awareness globally. it's contributed here in the Philippines. We really also wish to support and protecting Mother Earth, definitely. Във филмовия център UPFI, намиращ се в Университет на Филипините, днес се проведе 28-ият екологичен форум ASESWOW. Това събитие беше подготвено чрез сътрудничеството на членове от Филипините и Корея. Във форума участваха над 400 изтъкнати гости, които се обединиха с ASESWOW за опазване на околната среда. 오늘 포럼의 주제는 환경보호의 시작, 나무 심기입니다. 개개인의 힘은 약하지만 한 사람이 한 그루의 나무를 심어 온 인류가 80억 그루의 나무를 심는다면 우리의 미래를 바꿀 수 있습니다. The collaborative spirit you promote encourages communities to come together for a common cause, reminding us all that we are stewards of our planet. Thank you for your consistent praiseworthy efforts in making a positive contribution to our local and global communities. Церемонията по откриването на екологичния форум включваше разнообразни изпълнения, подготвени от членовете на ASESWOW от Филипините и Корея. След церемонията по откриването, втора част на форума представи активист на ASESWOW, който насърчи единството между младежи и местните общности, и експерт по околната среда, който сподели начини за защита на горите. Днешният форум за околната среда послужи като платформа за ASESWOW, местните власти и експерти по околна среда да се обединят и да се ангажират с защита на околната среда в Филипините. След събитието се проведе конференция за обсъждане на практически начини за сътрудничество с местната общност. I think ASESWOW has provided a profound impact in terms of restoration, not only in tree restoration, but also in terms of environmental actions across the globe, because I believe that we should always work in silos, in collaboration, especially with the volunteers of ASESWOW and also the working professionals. I think the event is very, very successful. And if the voices of the youth, the volunteers will reach to decision makers in the country, it will really make a difference in terms of real actions on the ground. Конференциите ASESWOW се провеждат в цяла Филипини, идентифициращи екологичните проблеми във всяка местна общност и проучващи практически решения.
Много местни правителства изразиха своята подкрепа и желание да се обединят с АСЕС УАО, която последователно извършва доброволна работа в широк спектър от области в продължение на много години. The reason why we signed the MOU with ASIS WOW is to involve all the prosecutors of Region 8 in the undertakings and whatever activity. And so the presence of ASIS WOW here in our region really has a positive impact. The Department of Education has decided to have a memorandum of understanding with the ASIS WOW because we feel that we share the same vision and purpose as to making our environment safe for all mankind, particularly our learners of the Department of Education. I really wish that some groups, passionate groups regarding environment will come up with this. So I will help you in whatever way we can do because we love our earth. We want to preserve our planet. АСЕС ВАО активно извършва дейности в различни региони на Филипините, идентифицирайки екологичните проблеми в местните общности, като отива директно на терена и предприема незабавни действия. Те не само участват в екологични дейности, като крайбрежни и улични почиствания и залесяване, но също така са провели над 10 форума и семинара за повишаване на обществената осведоменост и насърчаване на сътрудничеството с местните власти. С постоянна загриженост за екологичните проблеми в Филипините, АСЕС УАО изгради солидарност чрез общи усилия, получавайки искрена благодарност от местните общности. Вместо 10 стъпки от един човек, 10 души, които правят една крачка заедно, с нарастващ интерес и солидарност към околната среда, усилията на АСЕС УАО за защита на околната среда в Филипините ще продължат. One step towards green earth.